Здравейте, аз съм Весела и честита нова година. Преди да ние всъщност пускали ли сме ти? Ние сме пускали каква честита нова година. Честита нова година! Всички от екипа на LoveGuide ви пожелаваме да сте много здрави, а за тази цел гледайте повече наши видеа. В тази връзка искаме да ви кажем, че ако нашите видеа са ви полезни и ви допадат, ще ви помолим, защото наистина много ще ни помогнете. В описанието под видеото има линк, който води към много кратка анкета, която няма да ви отнеме повече от 5 минути. Абсолютно анонимна е и наистина повтарям, много ще ни помогнете, ако я попълните. Мерси, супер сте! Сега да продължаваме към нашият епизод. Днешната тема е страничните ефекти на менструацията. Да, много пъти сме си говорили за най-явните неща, които знаем покрай това, като например ужасните болки в кръста, спазми и така нататък. Само че днес темата, за съжаление или не, не е толкова секси, защото става дума за стомашно-чревната система по време на менструацията. Да, момичета, колкото и да е невероятно, циклът всъщност наистина може да влияе на това как ходим за туалетна по номер 2. Може да сте си мислили, че просто е лошо съвпадение, когато ви се случват някакви странни неща, докато сте в цикъл, но всъщност не. Има си реална биологична причина, която обяснява защо по време на цикъл стомашно-чревната ни система полудява. Как червата ви са свързани с месечния цикъл? Хормоналните промени по време на цикъл не влияят само на това как се чувстваме, те влияят на абсолютно всяка една система от нашето тяло, включително и на храносмилателната и отделителната система. Запек. Около седмица преди цикъла ни, нивата на прогестерон, който е женски хормон в нашето тяло, нивата на този хормон се увеличават. Този хормон отговаря за, ако например някоя жена иска да забременее, той спомага това нещо, тъй като нивата вече са увеличени. Ако вече се случи да забременее, хормонът отговаря за това бременността да протече гладко. Ако не забременее, нивата на прогестерон отново спадат, само че този хормон намалява контракциите на червата и забавя храносмилателния процес. Съответно, оттам се получава и запекът. Разстройство. Както вече споменахме, понякога, когато прогестерона спадне, това се случва много рязко. И тогава положението се отпушва. Което сещате се, нали, какво се има предвид. Обратното на запека. Ако, както казахме, жената не иска да забременява или пък не се е получила, съответно яйцеклетката не е оплодена, тогава в нашето тяло започва да се произвеждат химикалии, които се наричат простагландини. И понякога, когато тяхното количество е много-много високо, това влияе върху нашия стомашно-чревен тракт и отново се получава разстройство. Какво можем да направим, за да предотвратим всичко това? На първо време можем да променим начина си на живот и да се храним малко по-здравословно, защото това със сигурност се отразява и върху нашата чревна система. Ящи по-здравословна храна, като плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни. Общо взето това, което консумираме, се отразява и в туалетната. Тъй, че е много важно наистина с какво се храним, защото не случайно хората са казали ти си това, което ядеш. И между другото да вметна, да не се притеснявате, че хормоните, за които досега говорихме, са един от основните причинители за този непрестанен глад, който някои от нас изпитваме по време на цикъл. Друг съвет, който можем да ви дадем, е да се движите. Знаем, че някои от вас със сигурност изпитват много сериозни болки по време на цикъл и със сигурност не им е до спорт. Ако е така, то тогава дори една проста разходка може много да спомогне за движението на червата и със сигурност ще ви се отрази по-добре, отколкото просто да си седите. Промените в червата ни по време на цикъл наистина могат да бъдат много неприятни, но техата идва от там, че когато ни свърши, свършват и тези промени. Тъй, че се за 5-6 дни можем да ги изтърпим. Надяваме се нашето видео да ви е било полезно. Отново напомням и ще ви бъдем много благодарни, ако отделите 5 минутки за нашата анкета. Пишете ни, чао и хубава 2020!